Сашо, повече от 14 човека гледат предаването. За около 1 милион повече от 14 човека. Да. Никога в кастинга не съм споменал Виктория. Така е. Ние обаче разбрахме за какво говориш. Никъде в предаването до тук не съм споменал Виктория. И не си го споменал. Ние знаехме, че... Лари! Ти беше ни казал. 14 плюс... Лари! Виктория Жовета. Така. Не, няма повече да задаваш въпроси. Лари! За благодарение на зрители. И така. След малко един от вас ще разбере, че това е за подозрение на зрителите и утре вече ще трябва да се видят те за оставане в базата срещу заподозрение на групата. Първото име на заподозрения от зрителите е Кристина. За Кристина са гласували 30,4% от зрители. 34,4% от зрители. Са гласували за Кристина, все още не е уточняваме коя. Въпросът е как е нейната фамилия. Моля ви, тишина. С 34,4% от вода на зрителите, заподозряна за кръптица тази седмица е Кристина Тушева. Кристина, утре ще се справиш на тест. Лари! Също за подозрение от групата. Лари! Казваме ви, че Кристина Тушева е заподозряна 34,4, т.е. вие, както знаете, утре нямате право да забивате копия пред нея. Така че има двама имунизирани утре, Кристина Тушева и Виктория Джоброва. Сега трябва да се разделим с вас и зрителите. Това беше всичко от картицата, разписана за днес. Уважаеми зрители, утре вече не пропускайте голямата битка, този път не от арената, а от Банско. Разбира се, не пропускайте и предверието на Банско Бубански. Това е много забавно. Ще видите в голямата битка нещо невиждано. Леле Кети превзема Панделишка поляна. При това на Енаска и без всеки уверява и не за изпускане. Групата ще избере своя заподозрян, но това не може да бъде новопостъпилата Вики. Тя ще стане пълноправен член на отбора едва в неделя, когато ще се проведе нова церемония по избор на Латка. Още един ще напусне шоуто, а друг ще Ела, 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 ела. Ела при мен, ела, виж. Виж какво ти давам тук, ела. Лари! Ела. Ами ми танцува там, ела тук при мен, ела. Лари! Ема да гоня по земята, Лари! Лари! Ела тук, виж. Виж. Опа!